Добър вечер! Вие гледате Централната емисия новини. Аз съм Радина Дойнова. Започваме с водещите теми. Над 30% от биостопаните у нас нямат субсидия или се е получили частично. Ще се намерят ли пари за мярка 11? И още. Кампания за борба с мръсния въздух стартира Ековедомството. Биоземеделци отстраняват несъответствие в проектите си в хода на кампанията по директните плащания. Целта на Асоциация Биопродукти е да бъдат изчистени всички грешки, за да могат коректните фермери да получат парите си до края на месеца. Над 30% от стопаните нямат субсидия или са я получили частично. Проблемите са от различно естество, включително такива, които не зависят от бенефициентите. Веселина Ралчева от Асоциация Биопродукти напомня, че пречките не са новост, а лоша тенденция. За пореден път започваме кампания без да сме изяснили правилата и сменяйки ги в движение. За пореден път стигаме до плащанията и ние, примерно като асоциации, чак сега разбираме за тези проблеми, след като действително се правят срещи, може би, всяка втора седмица по някакъв проблем. И спокойно могат тези неща да се дискутират. Все пак цялата картинка е пред очите на експертите и от двете институции, от Фонд Земеделие и от Министерство на земеделието и храните. Със сигурност те виждат какъв голям кръг от земеделци, примерно има едни и същи проблеми. И е логично този проблем да се постави, да си види наш ли е, техен ли е. Грешките са технически и се появяват по трасето на информация между администрацията и стопаните. Тази година има дублиране на профили в регистъра на биопроизводителите. Тази година Министерството е помолило сертифициращите организации да изчистят, да премахнат дублираните профили. А те, както казах, са се дублирали в годините, в които имаше проблем с регистъра. Контролиращите лица са длъжни да качват всяка нова информация и когато влязат и не си намерят бенефициента по някаква причина, те му създават нов профил. В един момент така се е получило с доста хора с два профила. Ралчева недоумява как след закриването на дублираните профили всички те са попаднали в списъка на приключените договори с сертифициращи организации. Според нея грешката е на физическо лице в администрацията и ще струва скъпо като време на биоземеделците. Биопчеларите са силно притеснени, че е изчерпан бюджетът на мярка 11 биологично земеделие. От Сдружението за биологично пчеларство настояват да бъдат прехвърлени средства от неатрактивните мерки от програмата за развитие на селските райони. Браншовиците коментират, че на голяма част от биологичните пчелари, които имат сертификат за биологична продукция и произвеждат биомед, през тази година или следващата изтича 5-годишният им ангажимент по предходната мярка 214. Така след като няма бюджет в новата мярка, стопаните няма да получават подпомагане, недоволстват от сдружението. Апелираме да се търси възможност за прехвърляне на средства, поне за удовлетворяване на бенефициентите, които приключват мярка 214, не само пчелари, но и всички останали биологични бенефициенти, които са си спазили успешно своите 5-годишни ангажименти, които имат издадени сертификати, инвестирали са в стопанствата си и наистина реализират биологична продукция, те да имат възможност да получат това компенсаторно плащане, което за тях е жизненно необходимо. Припомниме, че кандидатите по мярка 10 агроекология и климат и мярка 11 биологично земеделие при приключване на заявленията си трябва да подпишат декларация за информирано съгласие. Документът е задължителен както за стопаните, които подават заявления за първа година, така и за тези, които подновяват 5-годишните си ангажименти. В декларацията земеделските производители изразяват писмено съгласие, че ще получат подпомагане само ако има наличен ресурс. В крайна сметка в момента се преборихме те да подават заявления, да им се приемат заявленията, но въпреки всичко те са принудени да подпишат една декларация, че ако няма средства, няма да получат подпомагане. Пчеларите припомнят, че тази година има висока смъртност на пчелите и изкупната цена на меда е ниска, което може да доведе някои производители до фалити. Именно компенсаторните плащания по мярката за биологично пчеларство биха били свежи пари за управление на кошерите.
България настоява да има адекватно финансиране от общата селскостопанска политика за постигането на устойчиво земеделие. Това заяви министърът на земеделието, храните и горите Румен Порожанов на неформално заседание на Съвета на Европейския съюз по земеделие и рибарство в Малта. Министърът проведе и неформални консултации с висши представители на Европейската комисия, както и с колегите си от триото, което предстои да председателства Съвета на Европейския съюз през следващата година за координация на политики и приоритети. Във Франция граждани, политици и синдикалисти излязоха на протест срещу изграждането на мегапроект. Той предвижда създаването на огромен търговски и развлекателен комплекс на площ от 80 хектара земеделска земя и трябва да бъде завършен през 2024 година. Очаква се да бъдат вложени над 3 милиарда евро. Това ще бъде най-голямата част на инвестиция във Франция след 1992 година. Близо 500 противници на проекта са се събрали, за да протестират срещу изграждането на комплекса. Според инвеститорите, той ще се превърне в нов район, наречен Великия Париж, между летищата Бурже и Руаси, на по-малко от 20 км северно от столицата. Протестиращите твърдят, че става дума за земеделска земя, която ще им бъде отнета и застроена. Предвижда се разширяване на летищата и хранилище за ядрени отпадъци. Проектът обаче има и своите защитници, които смятат, че ще бъде създадена атрактивна градска зона и близо 12 000 нови работни места. Тази седмица ви питаме, каква е причината в България да няма адекватен закон за земята? На интернет сайта agro.bg можете да гласувате в традиционната ни анкета, а данните ще обобщим следващата седмица. Възможните отговори са: управляващите политически партии не могат да постигнат съгласие, лобистките интереси са много силни или природозащитниците оказват натиск. Може да изберете и опцията, че браншовите земеделски организации у нас са разединени. В анкетата е включен и отговорът, защото няма обществено обсъждане на законопроектите. Стартира кампания за борба с мръсния въздух. Екоминистерството ще подпише договори с общини за разработване или актуализация на програмите им за качеството на атмосферния въздух. Средствата се осигуряват по приоритет на ОС 5 на оперативна програма «Околна среда». 28 общини са бенефициенти по процедурата, защото е установено, че въздухът в тях е с влошени показатели. Част от тези общини са Благоевград, Бургас, Варна, Велико Търново, Димитровград, Добрич, Пазарджик, Перник, София, Стара Загора и Шумен. Общините вече са изпратили проектите си за одобрение в екологичното министерство. Припомняме, че общините Асеновград, Пловдив и Враца подписаха договор за актуализация на мерките за чист въздух. В момента подписахме с първите три общини от общо 28, които са поканени, за да бъдат подпомогнати да си подобрят програмите за качество на въздуха. Само тези 28 в населени места имат проблем с качество на въздуха. И от тук насетне в следващите месеци и останалите ще бъдат приключени, ще бъде приключена оценката на техните проектни предложения и ще могат да се подпишат договори за безвъзмездна помощ. Общият бюджет за финансиране на програмите на 28-те общини е 3 милиона лева. Има предвидени пари и за инвестиционни мерки в размер на 115 милиона лева. Очаква се те да бъдат отворени в края на тази или началото на следващата година. Проблемите с качеството на въздуха, които ние се опитваме да решим, те са в две посоки. Основното е фини прахови частици и НОКС. За фини прахови частици основните източници на замърсяване, това е битовото отопление през зимата и публичният транспорт. Така че ние ще финансираме мерки само за тези два източника на емисии, не по принцип за замърсяване качеството на въздуха. Припомниме, че в началото на месец април Европейската комисия осъди България за системно и постоянно превишаване на дневните и годишните норми на замърсяване на въздуха с фини прахови частици. Подписването на договорите е стъпка в посока решаване на проблема, допълват от Ековедомството. А проверка за качеството на атмосферния въздух в село Труд разпореди екоминистър Нено Димов. Изпълнителната агенция по околна среда ще извърши измервания. За целта мобилна станция на регионалната лаборатория Пловдив ще следи нивата две седмици. Тя ще бъде позиционирана в непосредствена близост до централата за биомаса, срещу която жителите на селото протестират.
и още за околната среда. Да се спре тоталната забрана за използване на неоникотиноиди поискаха 15 народни представители от Европейския парламент в писмо до председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Наскоро комисията предложи препаратите да се допускат единствено в оранжерии. Депутатите, които са от различни политически групи и страни, посочват в писмото си голямото значение на неоникотиноидите за защитата от вредителите при отглеждането на картофи, захарно цвекло, зърно и зеленчуци. Освен това, въведените в края на 2013 година ограничения били донесли на фермерите значителни щети, смятат подателите. Цитират се изследвания, които показват, че стопаните трябва да използват други препарати за растителна защита, които не са толкова ефективни. Това води до по-високи разходи, като в същото време увеличава вероятността някои вредители да развият резистентност. Народните представители смятат също така, че няма научни доказателства, получени чрез полеви опити, че неоникотиноидите са опасни за пчелите. До края на емисията остава да видите още. Защо схемите плод и мляко в училище разбуниха духовете? Проверките по сигнал за безопасността на храните не са ефективни. Прогноза за силни продажби на агротехника в Европа. От Националния съюз на градинарите в България одобряват новите изисквания по схемите за плодове, зеленчуци и мляко в детските градини и училищата. Темата разбуни духовете след сигнали до Антимонополната комисия, че измененията нарушават конкуренцията в страната. Припомням, че до 15 юни се подават заявления по училищните схеми. Според условията, доставката на храните по двете схеми може да се извършва не само от търговци, но и от производители, организации и групи производители. При избора на изпълнител, детските заведения или общините са длъжни да сключат договор с нововедените групи заявители, ако те са подали оферта. Участието на български производители пряко в доставките на тези схеми, участието в тези схеми е задължително. Добре би било. Разбира се, там където не е възможно, в сътрудничество и кооперация с големите търговци, които могат да направят пакетаж, заготовка и така нататък, но при всички случаи земеделските производители с наша родна продукция трябва да участват. Според Комисията за защита на конкуренцията, това може да доведе до сключването на забранени споразумения между производители, организации на производители и търговци за разпределение на доставките на продуктите в отделни области на страната. Според органа, следва Европейската комисия да се произнесе относно по-благоприятното третиране на определените предприятия. Марияна Милтенова заяви, че секторът може да задоволи нужните количества за доставки. Като направим разчетите по обемите и видим анализа от производство на български плодове и зеленчуци, това не е проблем. За осигуряването на такива продукти, за схемата училищен плод не е проблем. Според данни на организацията, България изнася 80-90% от прасковите си. Близо такъв е процентът и при черешите. Само 20-25% се консумират. От Националния съюз на градинарите заявиха, че проблем номер едно остава нерегламентираният внос, който пълни джобовете на някои недобросъвестни търговци. И отново към Европа. Неблагоприятна година се очертава за испанските зърнопроизводители. Заради сушата те са заплашени от загуба на половината реколта. Ето и картината в отделни региони на страната. По данни на земеделското сдружение АСАЯ, в което членуват повече от 200 000 фермери, при зимната пшеница реколтата ще бъде с 50% по-малка в сравнение с рекордните количества през миналата година. При запазени близо 6 милиона хектара площ, земеделските стопани ще приберат най-много 9,5 милиона тона, сочи прогнозата на сдружението. При най-слабата реколта за последните години и тази през 2012 са получени малко над 12 милиона тона, припомнят от АСАЯ.
Щетите ще са различни за отделните региони. В централната автономна област Кастилия и Леон те ще бъдат най-големи до 80%, тъй като там през последните месеци са паднали най-малко валежи. За Каталония, със столица Барселона, се очакват загуби от 15%. Сушата ще продължи поне още няколко седмици, прогнозират метеоролозите, а температурите ще се покачват. Заради ниските температури през пролетта, реколтата от ябълки в Полша тази година се очаква да бъде много лоша. Минусовите температури са унищожили голяма част от цветните пъпки. Краткосрочните прогнози не са положителни. Полските овощари очакват тази годишните им добиви да бъдат най-ниските от десетилетия, което ще наложи рекорден внос на плодове. През последните дни на април в някои части на страната температурите паднаха до минус 10 градуса, като на места е имало и обилни снеговалежи. Засегнати са били повечето ранни сортове плодове – кайсии, вишни, ябълки и череши. Има и опасност от разпространение на гъбични заболявания, което ще наложи увеличение на разходите за растителна защита. У нас няма ефективен пазарен механизъм, който да защитава по-дребните земеделски производители. В страни като Германия и Швейцария квоти ограничават вноса. Така малките стопани, които обработват между 1 и 2 хектара, са сигурни, че могат да реализират продукцията си на добра цена. Наблюденията са на Николай Тихов, който е агроном-консултант в фондация Биоселена. Обучава земеделски стопани по растениевъдство и растителна защита. При нас няма такъв защитен механизъм и такива малки, а и включително по-големи производители винаги са, как да кажа, изложени на риска да не успеят да продадат продукцията си или пък да са принудени биологичната си продукция да продадат на цени като конвенционална, защото много от ягодоплодните култури, специално плодовете им не са трайни, те нямат възможност за продължително съхранение, нямат възможност да ги замразят. Условията на свободната пазарна икономика не дават гаранции на производителите. Земеделските стопани трябва да застанат зад своята продукция с качеството на стоката и името си. Възможното решение е свързано с създаването на централизирана търговия или борса, където дребните производители могат да предлагат плодовете и зеленчуците си. И към проверките. Безопасността на храните у нас е добре контролирана. По думите на бивш кадър от системата обаче, слабо звено се оказват проверките по сигнал. Често в тези случаи ръцете на инспекторите са вързани заради недомислици в разпоредбите. Защо? Вижте в следващото видео. Сигналите в областните дирекции по безопасност на храните валят ежедневно. Пристигайки на място, инспекторите проверяват моментното състояние на обекта, правят проследяемост на суровините и крайния продукт, както и на цялата документация, но често си тръгват без да констатират нарушение, дори и да е имало такова. То е минало и заминало. Да речем, производителя ни показва редовни документи, всичко е редовно, документално, хигиенното състояние на обекта е добро, има, да речем, всякакви програми за контрол на вредители и така нататък. И просто ние нищо повече не можем да направим. Хората си мислят, нали, че агенцията буквално е нещо като Господ и може абсолютно всичко, но не е точно така. Експертът допълва, че преди да достигнат до проблемна партида с храни, тя може вече да е разпродадена в търговската мрежа. Потребителите все още имат ниска култура относно съхранението на закупените стоки. Купуват си нещо малотрайно. Слагат го на задната седалка в колата, навън е 40 градуса, то стои така часове, прибира се вкъщи, хапва си, след това има някакъв проблем и обвинява фирмата производител. Но фирмата производител ясно и точно на етикета си е описал при какви условия се съхранява дадения продукт. И затова понякога доста често всъщност имаме и такива неоснователни сигнали. Доктор Даскалова съветва потребителите да четат по-стриктно етикетите, а при съмнение да сигнализират проверяващите органи. Ръст на пазара на агротехника в Европа за тази година прогнозират анализатори. Очакванията за продажби са предпазливо положителни в повечето страни в Европейския съюз. Растежът е стабилен и достига нивата от май 2012 година. Това показва бизнес барометъра на Европейската асоциация на производителите и търговците на агротехника.
Въпреки позитивните настроения, общия пазар на трактори в Европейския съюз все още е на по-ниски нива, като през първите 4 месеца на годината спадът е от 1,3%. Рекордьор към момента в сравнение с 2016 година е Великобритания, където е отбелязан ръст от 26%. Следва Испания, Италия и Дания. По-слабо, но отново с ръст могат да се похвалят в Германия и Белгия. Спад обаче е регистриран в Австрия. Там намалението е с 10,3%, докато във Франция е с цели 26%. Именно големината на френския пазар дава общия процент от спад за цяла Европа през първата четвърт на 2017. Като тенденция се очертават продажбите на малки трактори до 50 конски сили и на тези над 150 конски сили. Очакванията за балопресите, косачките, пръскачките, комбайните също са за спад през тази година. За двата най-големи пазара за агротехника на Стария континент, Франция и Германия, прогнозите са разнопосочни. Във Франция през миналата година се отчете спад от 8% в сравнение с 2015. Очаква се резултатите за първата половина на тази година да покажат подобни нива. Единственият сектор, който успява да надмогне негативната тенденция, е този на фуражните комбайни. Очаквано Брекзит оказва влияние на пазара във Великобритания, докато слабият паунд подобри финансовото състояние на британските фермери, процесът качи цените на вносните машини. И за финал нещо любопитно. Атрактивно шоу на арабски коне се проведе у нас. Животните се отличават с екстериорните си качества и много често печелят награди от участие в изложби. Вижте повече в репортажа на Галина Георгиева и оператора Даниел Малев. За трета поредна година, по примера на световен опит, Националната асоциация по коневъдство съвместно с държавно предприятие КАБЮК и Българска федерация по конен спорт организираха Ден на арабският кон в България. Той съчетава сила и издържливост, елегантен външен вид, който не се среща при нито една друга порода. За арабският кон спокойно може да се каже, че притежава в висока степен както буен, така и спокоен темперамент и е пълен с енергия. В два поредни дни петчленно жури оценява качествата и грацията на величествената порода. Няколко показателя са, които се гледат за породите. Това са произход, типичност, екстериор, качество на движението и темперамент. Като нещата, които се наблюдават за екстериора, са свързани с развъдните програми на двете породи, плюс изискванията в световен мащаб. За екстериор важно за арабския кон е да има хубава, лека, малка глава с типичния за арабската порода штучи профил, лебедовата шия, вързано тяло, нали, така, спокойния темперамент, красивите движения. В три категории конете от арабска шагия и чистокръвна арабска порода дефилираха жребци-производители, кобили-майки и подрастващи кончета. Излъчилите се шампиони направиха горди своите собственици, между които и Националната асоциация по коневъдство с шампиона си в категория арабски жребци за 2017 Ефект Алкаледиях, закупен януари месец тази година. И преди да се разделим, нека отново видим водещите теми. Над 30% от биостопаните у нас нямат субсидия или са я получили частично. Ще се намерят ли пари за мярка 11? Кампания за борба с мръсния въздух стартира Ековедомството. С това приключва централната емисия. Късните новини са в 22 часа и 30 минути. От целия екип спокойна вечер. Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час. Беше.